гнездото. Силен нощен вятър огъна клоните на старите дървета. Те изпращяха. Гнездото на заспалата птица се наклони. Едно голокрило птиченце тупна на земята и жално записука. Разтревожена изфръкна майката, втурна се да го дири наоколо. Те си, мое чедо? Сякаш питаше тя. Плесна светкавица. Огоря поляната. Птицата съзря рожбата си. За миг я грабна и я повдигна към топлото гнездо. Закапаха едри дъждовни капки. Двете птиченца се навряха под мекото майчино крило. Тихо затвориха очи. Майката остана будна, с разперени криле на тях. Ангел Каралийчев. Голо крило с голи криле. Диря, търся. Чедо, рожба. Да съзря, да види, да забележа. Защо птицата се втурна да дири рожбата си? Нарисувайте илюстрация към разказа.